Дами и господа, този поздрав е специално направен за Митко Иванов и неговата съпруга Дида и за най-прекрасните деца на бате Митко Иванов, Илия и Златини, Тошко, Нели и Емо. За най-гармина Митко Иванов всичко му важи. Авела Каягил, за най-големия за Митко Иванов. Хайде, брат ми Митко, Пала, Бабардан и Лесово. Яша, Пала, Митко, о, Митко си боса на Холандия. Всяка майка Митко Иванов не ражда, всичко си е постигнал с Дида, от никой не е вземал, всичко си има бате Митко шампиона. Вали гармина на Митко Иванов, пак му върви. Лесово, той е човека, Канадик тут Пала, Митко, де фамилия са, душманер му даре. О, Митко патрона, най-големия, Баро Анди Лесово. Митко Иванов с Дида е постигнал всичко. Има жена като Пала и най-красивите деца. Илия, Златини, Тошко, хайде бе, Дида е за касата на Митко Иванов. Събира пачките. Митко изкарва пачките, Дида ги събира. И всичко си постига двамата. Кеш, Митко, кеш, Митко, парата е в него, кеш, Митко. Наш е перавен ман, Митко патрона си машина. Ода си легендата на Лесово, Митко Иванов. Обаре думо како баре Вилеско. Вали гармина, Митко и Дида. Пак им върви, имат си всичко, не им трябва нищо. Имат най-голямото богатство, Илия, Златини, Тошко, за които живеят и се борят. О, Илия, от Арикат из Урало, обарвало, Леле, Леско, Даци, Скала. о, Митко винаги капази Леско гърбо. Ака не осъврете, Жанен ми фамилия, наши перавен. Вали гармина, Митко патрона, пак му върви. О, Митко си шампиона, Пенела шунен душман. Наши перавен, ман ме сјојам легендата на Лесово. Митко, Дида са номер едно, Анди, Холандија. обаре думо како баре Вилеско. Е Митко патрона.